Ника! Лека вечер. Довиждане, беше ни много приятно. Заповядайте отново. Благодаря. Пастор Ангел, всичко мога да обясна. Планът все още е в действие. Ралица не се е появила. Няма време. Дяволите, защо е толкова светло тук? И се преоблечи. И не се прави на мен. Лора, успокой се. Стига, лекарите пратиха по силите си. Ема, ако не бях задействала тъмното проклятие, в момента нямаше да се намираме тук. Не е вярно, стига. Ако някой мен беше казал за тези свръхестествени неща преди време, изобщо нямаше да му повярвам, защото мисля, че е напълно превъртял. Спокойно. Всеки прави грешки. Ема, Тео и Маги са ми семейство, не мога да ги изгубя. Никой няма да губим. Има добри новини. Ник Николов и Маглена са в овладяно състояние. А Тео? Тео е изгубил много кръв и ще трябва да намерим донор. Аз само сестра мога да му дам кръв. Но вие не сте пълнолетна, трябва ваш близък или родител. Той ми е брат, моля ви, позволете ми да му помогна, умира. Разбирам ви, елата сестрата да ви подготви и аз ще се обада на ваш близък или родител. Добре. Ей, мили мои! Радвам се, че дойдохте. Пристигането на Върховния е съвсем скоро. Не мога да повярвам, че проклятието превърна живота си ни в едно истинско удоволствие. Нямам търпение да завършим започнатото. О, Ралица. Радвам се, че се появи. Имаме запазено място за теб. Носиш ли добри новини? Убили момичето? Убили момичето! Пастор Ангел, ще ми трябва още малко време. Тишина! Съдбата на брат ти Стефан е решена. Той ще бъде принесен в жертва на Върховния. Захари, заеми се. С удоволствие. Пастор Ангел, той ми е брат, все пак, моля ви. Замълчи! Беше ти брат. Нима оспорваш властта, която ми е дадена от Върховния? Внимавай и ти да не го последваш, мила. Върховния. Върховния ми се яви в съня. Каза, че времето на мрака е дошло. Готови ли сте да видите какво има в моята раница? И първото нещо е ето този супер готин несесер, в който мога да си нося моливчетата. За мен абсолютно задължително е да имам бутилчета с вода, а тази е супер готина. Преди много време е било извършено престъпление. Мария, която всички са наричали девицата, е била убита. Но майка ми, Боряна, взе съдбата в свои ръце и изключи сделка
с Върховния. И превърна роднините на убийците в убийци. Но всяка кръв се заплаща с кръв. Върховният ще се завърне на земята, за да я прочисти. С всяко хранене той ще става все по-силен и по-силен. Скоро всички ще сме... Да. Да, ще дойда до болницата най-скоро. Имате моето разрешение. Добре, че не ми се изхвърляш кембе човечката. Честно, че... Нямам честно. Болните в интензивното нямат право да излизат извън стаята без придружител. Ясно, значи пак ще трябва да ставам в режим нинджа. Окей. Къде е стаята на Тео? Маги, какво правиш тук? Ами, виж сега. Имам тази шкембе чорба, обаче нямам чесън, нямам и лъжица. Кой яде шкембе чорба без чесън и без лъжица? Ще ми кажеш ли къде е стаята на Тео? Моля ти се, искам да ям шкембе чорба, много съм гладна. Маги, Тео не се чувства добре. Нормално с тая храна тук в тая болница, как искаш да се чувства? Ама аз, защото съм добър човек, ще му дам половината от моята шкембе чорба. Благодаря ти. Това ли са? Човек в това семейство трябва да има някаква перспектива. Благодаря ти, тате, добре съм. Благодаря, че попита в прекрасно състояние съм. Много си добре. Дишаш. Вярвам, че ще се оправиш. Как може да нямаш капка душа? Няма да полегим, той е в великолепно състояние. Викай, хайде, викай, няма да вълво. Ти ако искаш тръгвай. Даже да видя майната си. Слушай, виждам, че брат ти, ама по никакъв начин не допринесе на твоето възпитание. Дискусията приключи. Хайде. Всичко ще се оправи, обещавам. Стеснявам се себе си. Да. Аре, брат, влизам от дясно, брат. Не, човек, не, това е другото дясно, не, брат, какво правиш, бе? Аз съм те уча как да играеш. Айде, брат, айде. 3 минути, моля ти, сега ги правя, сега ги правя. Моля ти се, айде, давай, защото някакъв тайм, като съм ти майка, брат, 100 пъти няма и също. Айде, давай. Братлете го убивам, бе. Буквално сега ги обръщам. Казвам ти, няма повтарям по 100 пъти. Какво правиш, бе? Човек, аре, може да се включи компютъра, включи кабела, чут, няма още малко време. Ако го включиш точно сега, ще успея. Тръгвай, ще след училище ще ти бъда кабел. Тръгвай, айде. Хора, тази година влиза аз съм кралицата на бала. Розовата рока вчера дето видяхме, помниш ли? Да. Добре, ми ли я вземеш днес, след? Знай кой ще ми се случи. По-тава! И как те е? Много яки? Само тая риско къде? Благодаря от гардероба ми. Топ. Айде, чао. Чао. Пада ми имаше същата. Обхвачили сте всички за психопати под дъл. Сега... Си мълчи ми през цялото време. На теб говоря. Бащата ти говори. Ето е моята любимка. По-тава убийцата! Ама да ме убиеш, моля те. Аз съм голям фен. Да, е убийствена си просто. Какво ви каза? Дъното. Здравейте, ученици! Сядайте! Само ще ви помоля малко по-бързичко. Здравейте! Много се радвам да ви видя, защото днес ще изучаваме нещо много интересно. Ще си говорим за поезия. Лора, не очаква да те видя днес. Баща ми друго реши. Няма проблем, сядай, няма да ти пиша закъснение. И така, ученици, ще си говорим за източноевропейска литература и по-конкретно за Шекспир. Здравейте, момичета! Госпожо Топа, чести! Благодаря ти, сядай, бързо.
Така, както казах, ще си говорим за източноевропейска литература, за Шекспир и интересното е, че всеки от вас ще може да представи проект, свързан с някой от произведенията на Шекспир. Примерно, Лора какво би казала за Ромео и Жулиета? Бих казала, че е доста банално. Добре. Ученици, кой ще работи с Лора по проекта? Как? Кой, госпожо? Аз умирам да си бъда в един отбор с убийца. Що не вземеш да ми го кажеш в очите? Тишина! Я сядай, психо. Я не се приближавай много, бе. Какво искаш да ни наръгаш и нас ли? О, искаш да ми вземеш коса, ли? Не бе, аз се разберем от малко. Ела, бе! Ти ли ще ми правиш, бе? Айде, бе! Махни се тук, бе. Нормално ли е, госпожо? Добре, днес е понеделник, значи първи номер Атанас. Атанасе, Да, свали слушалките, изключи телефона, за да не се наложи да си го взимаш от дирекцията. Махам го. Ти и Лора ще работите заедно по проекта за Ромео и Жулиета. Трябва да се сработите. Да, окей. Стой! Мрази живота. Не. Хора! Какво е това, бе? Мисля, че трябва да поговорим. Не е толкова зле. Как да не, бе? Брат, аре, стига! Добре, бе. Шегувате се. Айде, Няма ли да ме изчакате? Ема Спасова и Лора Парушева бяха на местопрестъплението, в което са наръгани 3 ученици от 74-то. Но дали ако полицията не беше дошла, те нямаше да довършат започнатото. Какво? По това днес поставя въпроса: Ема и Лора, убийци или герои? Като и да отговорят, по-добре се пазете от тях, какво? Затова те гледаха толкова странно. Ама не разбирам как ще обвинят нас за това. Не знам. Кой ги пише тези постове, бе? не знам, на мен днеска не ми беше по-лесно в класната стая, буквално приграваха целия клас, че съм убийца. Ама ние ще направили. Аз така пак на всичко. Имам да правя презентация за Ромео и Жулиета с нас. Соня, смотри геймера. Същия. Не, виж сега, Стефан не ти пише много време, си го виждала. Не знаеш къде може да го преместили. Плюс това може да пич. И май си те харесва. Така мисля. Моля те, остани с мен, след че точно това ме притеснява. Като че ли сте? Да. Ама ние ще ходим на кино. Няма се мешам в отношенията ви. Моля те, ще ви пусна филм в нас, ще поръчам пица, ще изпукам пуканки. Ама Лора, искаме да е романтично. Моля ви, за 30 минути ще приключиме, ще е много бързо. Добре, става. Защото обичам обаче, защото да ни изчисля някакси името, да ни запомнят като убийците. Престани да си криеш картите в ръкава. Не знам за какво говориш, това е част от правилата на играта. Единият като ни гледа, другия може да прави каквото си иска. Маги, престилката е буквално прозрачна, всичко се вижда. Не знам за какво ми говориш, пък и знаеш ли какво ме е казал Чичо? Не е срамно да мамиш, срамно е да те хванат. Същия твой Чичо дед в момента е в затвора. Добре, де накрая го хвана полицията. Силно бая срамен. Браво. Маги, писна ми тук, честно ти казвам, изгледахме всички индийски сериали, играхме на карти, какво още остава? Все още не сме преброили колко точки на тавана има. Имам предвид кога ще ни изпишат. Лекарката каза утре сутринта. Спокойно, и тя нямала търпение да се тръгнем ни, въпреки че не знам защо, като ние сме толкова прекрасни и уникални хора. Хеле пък я. Уно. Не, няма как! Как да няма как? Няма как! Скрил си карти под газа, нали? Нищо не съм скрил под газа си! Теодоре! Наблюдавам те. Нищо нямам под газа! Виж какво на кръставичар каставици няма да продаваш. Ставай! Бе, няма да ставам, нямам нищо под газа! Ставай веднага! Теодоре! Ставай веднага да ти видя картите! Бързо оздравяване. Ще се видим скоро, макар че ще ни е за последно. Някакъв си невидим. Да се притесняваме ли? Бе, глупо си, бе, това е някаква страница от училището. Тогава, Теодоре, ставай и си вади картите от под газа, защото знам, че мамиш. Нямам карти под газа! Имаш там! Нямам! Теодоре, ставай! Остави ме! Охрана! Ставай, бе! Теодоре! Затова Шекспир е избрал
именно Верона, Италия, за да реализира своята история за Ромео и Жюлиета. Добре, може ли поне да ме гледаш, когато изнасям цялата презентация на мой гръб? Въпреки каквото искаш, бе. Аз, за разлика от теб, не искам да получа двойка и да повтарям годината. Човек, единственото, което ме интересува в момента, не стига, че кръка ми буквално изтръпна на този тъп стол, а на всичкото отгоре пропускам и Fortnite турнир, от който може да спечеля реални пари! Тъй не ли за 12 годишни? Престанете вече, ядохте ми главата! Нищо не мога да намеря, за да не видим. Какъв е той? Имаме проблем. Какво? Вие ме търсите, но аз ще ви намеря. Най-лъщото първо предстои. От невидим. 100% една зубарка от твоя клас. Човек, един нормален ден нямаме, разбираш, и вече ми писва супер много. Къде отиваш? До туалетна. Чакай.